Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 23 септември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. 241 нови случаи са регистрирани в Пловдивска област за COVID-19 за периода 22-23 септември. Справката на РЗИ Пловдив сочи, че в болница се лекуват 37 пациенти, а на домашно лечение са 195-ма. Сред новодиагностицираните са 4-ма лекари, медицинска сестра и лаборант. От педагогическия персонал положителни са 2 учителки от детски градини. Наложена е карантина на контактните деца и персонал. Хоспитализираните пациенти от Пловдивска област към днешна дата са 526, като 457 от тях са на терапевтично лечение, 69 на интензивно, 49 са интубирани. В резултат на COVID-19 са починали 5 души от 56 до 91 години. При 2 жени на 81 години не са посочени придружаващи заболявания. Останалите 3 са имали съпътстващи болести. Всички починали са били без имунизации срещу COVID-19. Областна администрация започна актуализация на областната транспортна схема, която не е пипана от 2016 година, съобщи областният управител Ангел Стоев. Трябва да се търсят и работещи решения за обществения транспорт, обхващащ близките до Пловдив села и зони, където въпросът не е добре уреден. Въпросът беше поставен на среща в областна администрация, на която присъстваха превозвачи, заместник кметът на община Пловдив по транспорта Тодор Чонов, кметът на община Родопи Павел Михайлов и други. През някои села минават транспорт, но той не е удобен за фирмите, подчерта областният управител Ангел Стоев. Според Павел Михайлов, населените места до Пловдив имат нужда от свързаност. Той заяви, че не вижда особена разлика между Коматево и Първенец или Марково, примерно, така че разстоянието Пловдив-Първенец да бъде изпълнявано от линия на градския транспорт. Представителят на община Марица даде идентичен пример с близките Царацово и Трилистник. Той изтъкна аргумента, че БДЖ издава карти на ниски цени, които превозвачите не могат да си позволят. По време на разговора надделя идеята близки села и фирми да бъдат обслужвани с удължаване на линии от градския транспорт при спазване на законовата рамка. Беше засегнат и въпросът за транспорта от и до летище Пловдив от началото на ноември, когато се очаква сключване на договор за полети с втора нискотарифна авиокомпания. Регионалното сдружение за управление на отпадъците Пловдив гласува на заседание днес изграждането на трета клетка на депо за неопасни отпадъци в село Шишманци, община Раковски. Предложението беше прието единодушно. Одобрението за изграждане на трета клетка в Шишманци идва след предложение на кмета Здравко Димитров за създаването на общ фонд, в който да участват 9 общини Пловдив, Марица, Стамбулийски, Родопи, Перущица, Съединение, Кричим, Раковски и Брезово. Целта е да се инвестират средства в поддръжката на депото в Цалапица и изграждането на нова трета клетка в Шишманци. Прогнозната е стойност 9,3 милиона лева, които ще бъдат осигурени чрез кандидатстването през различни фондове и програми. Пълният текст на съобщението може да прочетете в сайта ни по TVL. В обращение до кмета и общинските съветници, адвокат Михаил Кинджиев, инженер Любозар Фратев, професор Мария Шнитер, сдружение Бизнесът за Пловдив, архитект Петкана Бакалова и сдружение Бега бъди активен, информират за учредяването на граждански комитет, който ще съдейства и следи за изпълнение на решението на Върховния касационен съд от 22.7. тази година, с което община Пловдив и РИОСВ Пловдив са осъдени в 12-месечен срок да предприемат ефективни действия за опазване на околната среда, като осигурят допустими нива на фини прахови частици в атмосферния въздух на града. Отчитаме трудностите при изпълнението на това безпрецедентно съдебно решение, в частност поради установеното от ВКС противоправна институционална пасивност и пропуснатите след 2007 година възможности за устойчиво решаване на проблемите с чистота на атмосферния въздух в Пловдив.
Готови сме добронамерено да съдействаме на компетентните местни и държавни органи за решаване на тези проблеми, което би подобрило качеството на живот и би направило прекрасния ни град още по-привлекателен за бизнес и туризъм. Вярваме в готовността на община Пловдив да предприеме разумни мерки за опазване на живота и здравето на гражданите, застрашени от дългогодишното системно превишаване на допустимите нива на ФПЧ. Обезпокоени сме обаче от очертаващото се поредно забавяне. Пълният текст на обращението може да прочетете в сайта ни по-TVL. Безплатна диагностика и консултации за плоскостъпие организира Медицинският център по рехабилитация и спортна медицина в периода 28, 29 и 30 септември. Всеки, който има един от следните проблеми – плоскостъпие, дюстабан, стъпване навътре или навън, болки в петата, парене, дискомфорт в ходилата, болки в гърба след продължително стоене прав или болки в ставите и колената, може да заповяда на безплатна апаратна диагностика. Цел да се избегне струпване на пациенти, прегледите ще се осъществяват с предварително записване на дата и точен час на телефон 0877 054 110. С лице за контакт Радослав Йорданов. $110 лева месечна такса с включено ДДС достигна мястото за паркиране по време на търг в район Централен. Участваха двама кандидати, като стъпката за наддаване бе 5 лева, а началната цена 20 лева с ДДС за месец. Припомняме, че според измененията от март в наредбата за реда и условията за издаване на разрешение за ползване на място, общинска собственост за место домуване на лек автомобил, ако има повече от един претендент, се провежда търг с явно наддаване. Това означава, че ако един пенсионер участва на търг, реално може да му се наложи да плаща една трета или една четвърт от пенсията си за парко място върху общинска земя. Георги Пашев смята, че преброяването е излишно. Ето какво пише той. Какво се правят на идиоти, че ви преброявали? Знаят много добре кой плаща данъци, кой е вписан като умрял, кой ползвал здравни услуги, кой се осигурявал. В 21 век да ви обикалят преброители вкъщи, това е идиотщина. От общинските данъчни регистри могат да разберат и къде живее и в какъв тип имот. Просто трябва да им експортират малко данни от регистрите на съответните институции, вместо да ви се мъкнат преброители като сополи. Господин Симеонов обаче не е на такова мнение. Ето неговите аргументи. Преброяването, искам да кажа, това е нещо, не може цялата информация да се вземе от държавните учреждения. И ще ви дам примери. Ето, например, самоопределението. Религиозна принадлежност, етническа принадлежност, майчин език, няма откъде да се вземе това. Трябва да се вземе от това, от самите избиратели. След това, това преброяване, след това се ползва за определяне стандарта на хората и това е необходимо условие при управлението на държавата. Тези данни се отчитат и при сформиране на правенето на държавния бюджет. И друго нещо, което мога да кажа, не може да се разбере колко човека живеят в едно домакинство, ако няма преброяване. След това не се знае домакинствата дали имат хладилници, перални, телевизори и така нататък. А това определя стандарта на населението във всяка държава. Наистина, много пари се харчат, не само ходенето на тези хора и създаване, нали, на движение, но и тези пари не са малко, но през 10 години или не знам колко е, нали, там регламента, трябва да се правят такива изследвания. Стана ясно защо от ГЕРБ СДС бавят обявяването на своята кандидат президентска двойка. Скъпоплатени хакери са наети да фалшифицират изборните резултати в полза на сегашния президент.
те са подготвили в общи линии паразитен софтуер, който ще трябва да се внедри в вече готовите програми за изборите. В софтуера ще има опции, към чии резултати да бъдат генерирани фалшиви гласове. Те ще бъдат от полза на Радев, разбира се. И от чии резултати автоматично да се стурнират, т.е. отнемат гласове. И точно тук е оставено празно място за нанасене имената на двойката на ГЕРБ СДС. Бавейки обявяването на тези имена, работата на хакерите се затруднява и може така и да не си свършат работата до изборния ден. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Не ни броят за хора, ама ни преброяват, пише Елена Пеева. Медикамент с следния код по Националната здравноосигурителна каса се предписва на лица на възраст от 70 до 200 години. Желаете ли все пак да изпишете медикамента? По телевизията казаха, че доходите на българите са се увеличили, пише Петър Колев. Погледнах моите, не съм българин. Социалните мрежи смятат, че за по-успешна вакцинационна кампания ще е добре папата да излезне и да каже, че без вакцина рая не приемат. Лика Кирова пише, да си ушие фанелка от банкноти, тогава ще стане. Медицински университет Пловдив за поредна година ще отбележи нощта на учените с богата програма. Денят е 24 септември, петък, 17 часа, мястото Виенският павилион в красивата Цар Симеонова градина. Темата на събитието е здравословният начин на живот. Студенти от университета ще приготвят и представят здравословни ястия, част от диетата на хора с различни заболявания, както и разноцветни блюда от цял свят. Студентите очакват всички граждани и гости на града, за да се забавляват заедно. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Актуалната ни програма можете да намерите в нашия сайт potv.eu. От новинарски екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата на по TV.